Така, жилището за Кристиан Цимерман, по-точно на Кристиан Цимерман Щрасе, ето пак моите имена, датите, сумите, тази жълта бележка така и не разбрах до ден днешен за какво е, плащанията, така като гледам не са малко, че някои си влизат на готово, ето и от кого е. Някои си влизат на готово и не плащат нито колациони, нито наеми, нито ток, нито вода, нито храна, нито АРД, нито интернет, абсолютно нищо. Всека глупачката е била някакъв гелта автомат явно за тия хора. Да ги споменеме пак по име. Като почнем от родния ми брат, само че той дойде на този адрес, ето Ваймарише Щрасе 66, само се събуди и си влезна. Пари за уиски има, но за друго няма. Моето братле. Георги Георгиев, на който му е помагано от сестра му цял живот. Човек без семейство, без деца, вместо той на мен да помага и то като по-голям, и то като мъж. Обратното нещо, май съм се изморила от това. Атанас Илиев Котрулев, Вероника Каменова. И за сега съм с тях захваната. Да не забравя пак ония 2 бележки за то, където съм платила на Ваймарише Щрасе 66, на Майя и на Васил,